Пичове, тук съм днеска с едно видео, само да ви кажа, че сега това видео, което ви пускам, са най-добрите настройки за Fortnite. Казвам ви го честно, на мен ми върват супер яко хора. Нали новия сезон вече пуснаха и много е яко. Казвам ви го хора, ще останете много впечатлени. Направете си тия настройки, обаче ще ви дадат малко по-накрая, защото е, нали, първо да гледаш. Моля ви се хора, направете ги тези настройки. Това са адски мега яки настройки. Най-яките настройки хора, които някога съм имал на Fortnite. Направо аз останах много впечатлен. И вие ще останете впечатлени. Пробвайте.